Здравейте на всички, пак съм аз и добре дошли. Сигурно сте гледали във вторник клипа с тестването на полицейския джип, за който не го е гледал, трябва да го види, той не е за изпускане, накрая как гръмна. Но, днеска запалих дафа преди 10 минути, реално време. И, защото той по принцип, последно като го карах, той беше преди 3 месеца. Даже не знам дали не беше лятото. И сега реших да го запаля и само една лампа му свети. Но си абсолютно същия буклук. Не се е променил. Същия. Бук. Че да са на языка. Днеска плана ми е да го покараме малко. Стига сме играли на... Как се казваше на Евротрек Simulator? Стига сме играли на GTA 5. Нека да поиграем малко и на Евротрек Simulator. Фащам първата доставка, която ми е пред очите. Пускам първия мигач. И аз съм забрал да играя. Забравих, че то с камиони е с обратен волан. Като обратните. Да наместим телефона. Свири малко, ама какво да го правим? Дав без да свири, като тук се въздържа. И фарове няма. Тъй, сега светнаха фаровете. Да отворим прозореца. Спирачките продължават да ни държат. То ще се наложи да ме чака. Фанахме трафик. Аз кой се занимавам? Да, благодаря за глобата. Аз няма да чакам 15 минути. Сега, тук го фащаме. Ще фаниш, ще нищо няма фаниш. Тук ни глобиха, тъй че... Не знам само в какво техническо състояние е двигател. 26%. И ще няма посещавам. Не знам и този кога ще трябва да спи. След 3 часа. Се постараем да минем и за 3 часа. Чакай. Добре, той не. Ето го. Добре, това ще ме трябва между другото. Само че много мразя, като съм свикнал на едната игра да минавам на следващата. Ама изключително много ме дразни. Сега се намирам във Варна, ще пътувам за Плевен, като мисията ми е да обиколя целия Балкански полуостров. Тук го... Като мисията ми е да обиколя целия Балкански полуостров с тая трошка. Що пак не да ни отида и до Англия? Май ще ходя до Англия с него. Но предето и Русия, Германия и газ към Англия. Продължава да се пещи, ама няма никакви проблеми. Все пак е дав. Най-големия боклук на земята. Ще вдигнем
прозореца, че да ме чуете. А тъй. Та-та-тан. Обаче те почти не са чула. Аз съм свикнал да пищи много. О, той е таки на малко километри. Само 4000 километра. Личи се, че не е каран. Той при мен е на 4000 км. Аз почти не съм карал. Аз съм свикнал камионите при мен да са на по 10 000 км. Сега, дами и господа, предстои най-интересната част, а именно товаренето и прекачването на ремаркето, защото скоро не съм го правил. Добро, това огледало виждам вече. От онова още не е. Тук малко така трябва да заходим. Набиваме по-рядко спирачки. Спрясане. Скачваме. Три свирки за късмет и смени хората. Сега обаче, да, точно тук са такова ще. Колко е до Плевен? До Плевен са 4 часа, ама ние ще ги направим на 3. Да отворим прозореца малко. А те? Ай, на той ще му дам път. Хайде, неадертал. Колко трагично само. А не, тук не трябва да завивам. Само за мен се е изпразнила цялата лента. Тъй като се разбра, че аз ще минавам с дафа, се е изпразнил предварително. Защото зная, че ще фанат бяс. Крайната цел на това пътуване до Англия и обиколката на Балканския полуостров е да съберем пари за тунинга на DAF. След което това DAF ще го тунинговам, ще го карам, ще събера пари за следващ камион, ще купя следващ камион, а той ще го дам на някой. Тъй като обяснявам, ти забранявам да гаснеш. Хубаво, то тук е скучно, така че ще се видим като излезна от града. То, че е скучен града, скучен е все пак Варна. Нека да кажем чао на Варна. И сега да почнем да наказваме всичко живо по пътя ни.
Между другото, мисля петък вечер да има лайв на тая игра тук в YouTube, но не знам от колко часа. Ще играя тая игра, така че не е за пропускане. Който иска може да заповяда. Това забравих да го кажа във вторник. Тя като цяло тук магистрала... Пак загасна. Тя като цяло тук магистралата е скучна, ама... О, шум. Кемпера ма минава, не са добри нещата. Това тежи явно. С шуменските номера. Добре, де. Малко ме съмнява, че ще стигне до Плевен. Не малко, а бая ма съмнява. Тук са кофичките. О, ти набра скорост. Може от то. Хубаво, ще се видим като пристигна. И за някъде ще се включа. Добре, почваме да ги наказваме. Тук един по един. Що минем в... Ах, си ти на глобата. Що минем вече в тая лента, почваме, значи. Сега, това никога не го правете вкъщи. Простотията, която преглеждате в този канал, не трябва да се прави абсолютно никога у вас. Дай. Добре, мина. Това е най-важното, то сега ще се преструи пред мен. Ага, само че аз го минавам тъй. Добре, сега е наред най-интересното. Ей, такива между селски пътчета най-ги харесвам. О, даже виждам и в населено място. Е, сега тук вече става положението, мамата се часал. Добре, това го минахме. Като гледам, не му пречат тия 40% щети, които има. Разград я минахме. Поздрави на хората от Разград, които гледат. Добре, ето тук коли няма, тъй че... По-яко е през нощта, като почна да ми мигам на кръст дълги, срещу мен се появи някой. Тогава е по-забавно, понеже почват да ми мигат и те. Някакво язовирче. Щяхме да го цункаме тук манчинелата. Този път е право към Русе, после от Русе ще направим едно от разклонение към Плевен. Ето, аз ви казах, че сме в Русе. Хайде, какво пищиш пак? И газ не ти давам, и нищо не ти давам. Тъй, поздрави за хората от Русе. Ох, как щяхме да го таковаме тук. Че тук не се прибират букуците, не само в Провадия. Сега, каквото казвам тук за си подробности остават и между нас. Нищо не виждам, ама давам газ на сапо.
Как свирят спрачките, той свиря повече от зафрата. Ей, че ние го съкратихме почти с час пътя. Няма се притеснявате. Тъй като не спазваме ограничения, като караме който както си иска, тъй ще. Сега тук като го настъпим. Ти прав. Това е прав участък тук. До някъде. Само на мен не ми се вижда, що с камион почва да харчи като световно. Пък даже не съм минали толкова километри друг път. Толкова гориво не е харчил. Ама сега, той са си подробности. Ние почти дойдохме. Той не останаха само 29 км. Да, гъсни. Ще то остави тук някъде на пътя. Буклук такъв. Айде карай бере патрак. Поздрави за хората от Плевен и до тук с поздравите. Чуваме да оставим яхтата и ще търсим място за паркиране. Тук в завоя, ако имах видимост, такава газ щях да дам. Проблема е, че нямам видимост и ако ми изкочи някой, този камион е чал. Тук още миналата година, 2024, като почнах да играя, се заблудих, че тук е направо, не видях бариерата и по едно време дан! Като загасна камиона, имах тогава една Скания. Ти много отдавна. Да му свърнем на това да се разкарва. Тук плеем много ма кефят, има едни оранжеви буклуци с камиончета на Мерцедес. Ако видя такова, много ма кефят. Тема и Варна имаше такива. Ама не в играта, а в реалния живот. Докато тук ги има такива в Плевен само в играта. Не знам, в реалния живот никога не съм ходил. Никога не съм ходил в Плевен, ако има хора от Плевен да пишат. И да е нарисувано. Тъй само знам, че гарата в играта и гарата в Плевен изглеждат по един и същ начина, за коя гара стана въпрос, не знам. Тук е някакви запалени коли. Тук вече мога да се караме без фарби. Знам, че тук няма никой тейче.
Гася фаровете, ако са появил от някъде ги пускам. Този път заковаха на място спирачките. Светна ла... угаснал. Оп, ето го. Видяхте ли го, дей? И аз обяснявам, че няма да го срещна. по едно време пад. О, то ми дава път. Ще му премигнем за благодарност. Сега няма да си показвам моите майсторски умения като паркирам, защото нямам време. То трябва да ходи да спи. Не, нищо други такива. Толкова 100. Това е за днеска. Тук с месеците са тия заводчета, така и не можех да ги вземам. Тук в племето и аз съм бе, никой няма. Да, този знак го видях. Не ми показа знака. Те ще си играем, бе. Добре, няма го друго за повече. Вдигам прозореца и това е за днеска. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим отново в следващия епизод на Евротък Симулатор или на GTA 5. Зависи от това какво ми се играе повече. Довиждане и до нови срещи. Не забравяйте да ми гледате стримовете.